Във време, когато жителите на Бяга били вече много повече от турците, но поробителите отдавна имали своя джамия. Тя се намирала на днешното празно място в близост до къщата на Мария Лазарова. Днес там е детска площадка. И доскоро това място се наричаше джамията. В село Бяга от началото на 19 век вече имало хора, личности, които застанали начело на борбата за християнска църква. Те подали арзавол или заявление пред турските власти, че искат свой християнски храм, но им било отказано. Не се отчаяли ревностните родолюбци и тръгнали от град на град, Пещера, Татар Пазарджик, стигнали до Пловдив, но все им отказвали. Причината за отказ била една и съща. Нямало оброчище на мястото, където искали да построят християнски храм. Според официалните турски закони можело да се изгради църква само на място, на което е съборена от тях манастир или църква. Християните от Бяга не се отказали да построят църква сред селото, защото старите оброчища са отдалечени в местностите Ямата, Преставите и Кичу. Мислили и с хитрост постигнали целта си. Мъдри хора дали съвет да вземат каменен кръст от разрушения манастир Свети Георги и да го заровят на определеното място, където искали да построят църквата. Така и станало, ревностните християни победили. След една година пак подали арзавол до по-висша инстанция, уважили молбата им, дошли и започнали да копаят, да търсят християнски знак. Селяните били спокойни, защото знаели, че под затревеното място има каменен кръст и чудото станало. Появил се кръстът на надеждата. Така била построена през 1817 година църквата в Бяга на мястото, където днес е училището Христо Ботев сред селото. Църквата се наричала Свети Тодор, но народът я назовавал Гергьовска черква. Това име и до днес се споменава от възрастните. Хората са я наричали така, защото каменният кръст, заровен в темелите на новопостроената църква, е взет от манастира Свети Георги. Тя става и килийно училище, а по времето на Априлското въстание е изпепелена. Днешната църква се построява от 1880 до 1884, която носи същото име – Свети Тодор Тирон. Тя е настоящата църква в Бяга и има дълга история. Изиграла е голямо значение за духовното развитие и израстване на християните в селото. Мястото за построяване на храма е дарение от Сотир Полунов, който по лични причини приема мохамеданството и заминава с турците, но воден от изконни християнски подбуди прави дарение. Новият храм бил построен с участието на всички селяни. Камъните били извозени от коритото на Стара река, а дяланите са от Брацигово. Майсторите също са от Брацигово. Камбанарията е построена по-късно през 1937 по проект на Димитър Иванов Илиев, известен архитект и внук на поп Илия. Първият свещеник на село Бяга е свещеник Илия Димитров Божков от 1864 до 1889 година. Най-видните ктитори на храма били поп Илия Димитров, Лампри Петров Алексов, Ламбо Ташев и Кръстан Иванов Кръстанов. Тези видни селяни са подарявали икони, давали са пари, много